Фатала. Здравейте всички, които ме гледат. Здравейте Фаталата. Аз съм Фатала без... А тук при мен е Борката Българин. И искаме днес да ви кажем, че отваряме нов канал, в който ще снимаме и двамата. Докс BG. Пак в Борката. Да, и двамата ще снимаме, нали, в този канал. И аз сега му записвам такова, нали. Само записвам... буркала са нетрасни. Буркала са нетрасни. Та, ето тук, както виждате, това е канала. Има сега два абоната, нали аз той. Но, като съобщим, дано станат повече. Та, ето го, пращате кандидатури за канала, за да снимате в него. И за да влезнете в него, просто пишете долу в коментарите. Значи, пишете на колко години сте, дали ще снимате често в този канал и параметрите на вашия комп. Това е всичко. Много клипа да ви е харесал, не забравяйте да се абонирате, да изпуснете за клипа и да се кандидатирате. Довиждане.